Добре дошли на нашата церемония, която е в духа на майските празници за просвещение, духовенство и култура. Всички тук сме се събрали, за да почетем и наградим едни от най-добрите хора. Хора с големи сърца. Някога, когато питали един мъдрец, как може да разпознаем какво е да си добър човек, мъдрецът отговорил: той не е това, което казва. Той не е това, което изглежда. Той е атмосферата, която създава около себе си и с която променя света. Такива са и нашите посланици на доброто. Те са скромни хора. Когато им се обаждахме, че са ги номинирали и нашата комисия ги избра за тази година да им бъде връчен знака, тогава всеки един от тях казва: ама защо аз? Нека да бъдат други наградени. Ма какво толкова съм направил? Нашите посланици на доброто са си такива. Скромни, но достойни, хора наистина с големи сърца. Вярвам, че с всяка една церемония на Държавната агенция за закрила на детето все повече и повече ще заразяваме с примери на доброто и ще правим по-добър света за нашите деца. Защото най-святото са те, защото ние знаем принципа. За всяко дете трябва да правим добро и за нашите деца само най-доброто. Посланник на доброто 2020 година е за личност, която води ежедневно родители и деца в духовния им път. Той е отличен с редица награди за духовен принос и подпомагане на културния и социален живот на децата. Тази личност е негово преосвещенство белоградчишки епископ Поликарп. Заповядайте при нас. Драги приятели, наистина човек онемява, когато е така достойно почетен. Каквито и думи да кажете са малко. Това, което бих искал, е да благодаря на доктор Лилова, на нейния екип, на всички вас за това признание. Дай Боже, ако сме били добри до сега, то занапред да бъдем още по-добри. И да заразяваме с нашия пример, което винаги повтаряме, онези, които са сред нас. За да бъде нашето общество добро, да бъде нашето общество разумно, да бъде нашето общество духовно. Благодаря още веднъж за признанието. Благодарим ви обаче. Сега искам да ви представя най-младите посланици на доброто. Това са Георги Иванов, Иван Александров и Майя Тачева от Заповядайте при нас. Заповядайте. От профилирана природо-математическа гимназия Добри Чинтру, град Сливен, и Екатерина Пиринова от Национална търговска гимназия в град Пловдив. Тези, както виждате, вече пораснали деца, са примери вдъхновение за всички нас. Те са истински приятели, които решават да се обединят в обща благородна цел и да я подпомогнат. Георги, Иван и Майя в продължение на години са отзивчивите асистенти на свой съученик. Без тях неговото придвижване в училище не би било възможно. А Екатерина успява да обедини класа си и да се подкрепят, за да подкрепят съученик да завърши средното си образование. Аплодисменти още веднъж. Още веднъж. Един хубав, щастлив ден. За това, че добротата най-накрая намери своя израз във всичко това, което направи Държавната агенция за закрила на детето, за което безкрайно много ви благодаря, доктор Лилова, благодаря на вас, на вашия екип, защото Синдиката на българските учители има един проект «Образование в доброта».
вече 8 години тази доброта шета из българската образователна система. Подкрепена от екипа на министър Вълчев, подкрепена от началниците на регионални управления и благодаря госпожо Кастрева, защото най-много училища са в София. Смятам, че не само красотата, но и добротата ще спаси света.